Здравейте, аз съм Арки Дейни. Това е Counter-Strike Global Offensive, урок 2. Този урок 2 е една AK-47. Това е оръжие на терористите. И извинявайте, че вчера ми можах да кача трите клипа. Само качих, мисля, че днеска един. Но утре ще кача и 5-те, мисля. Ще видим. И така, да започваме. AK-47 е много добро оръжие. За мен, вижте сега, ще направя една дупка. Така, сега ще скъпна от целия пак. Вижте много по-точно от другите, например, вижте. Трябва много тренирате, да е. Ето, видяхте колко е точно. Само да пиша на нещо. Така. И сега, после това AK-47, както казах, има да се отмина на вида. И така. Например, това ще е целта. Аз сега ще оставя пистолета си направо. Ето. Така. Това ще потом да оцеля. Идем. Ето малко само се разменя. Но аз виждате от колко място, колко разстояние цели. Това е много добро. Така, вижте сега. Ох, нищо ми... Забравяйте да се абонирате, да пишете в коментари, да гледате много клипчета и септември ще обявява победителят, който ще получи една игра безплатно. Тя ще изпари тази игра и аз ще му я дам безплатно. Така, чакайте ме. Така, следващото, колко следващи мисля, че може да го оцеля. Ето оцеля го. Виждате колко разстояние може да оцелите. Това е някакъв. Човек може да го оцелите. Да видим. Да, целя го. Видяхте, много е точен. Долу се чувам добре. Така. И сега ще изключа за малко. Няма да спирам клипа. Сега ще видите как да играем с него в някой сервер. Да видите с блокове първо. Така. Ще бъде смъртоносен матч. Лесни мотове. Така. Чакайте към да разпреда по Global Offensive 3, който ще бъде направен после трудни, екстремни и после в сервер. А това е на епизодите. Това е урок 2. Това е уроките. Мисля, че урок 3 не знам дали, но мисля, че ще е за вашите. Ваша. Но ще видите. Чакам да зареди, но се чувам добре, пак казвам.
Аре по-бързо. Ето. Ето АК-47. Един отзад беше. Добре. Така ще споделя. Нищо. Така. Има някой? Ого! Защо? Что може да го стреля? Меня. Нет. Да видим, има някой. Къде, знаеш? Чакай. Ган. Вот! Это гранаты стреляют! Бам стреляют! Что? Механик работает? Мне... Нас прям слабо сидеть. О! Окно, теперь. Как еще тут монстра? Aí, agora esse não é a casa terceira. Very nice. Padre.
Very good shot. Teraz czekamy pa. Jak wykładam do cuda. You've got him. Ay, nyaman lang ako eh. Что? Itu ngapain? Я скажу, макар 4 стреля. А ты могу стрелять с складе с красным мозгом. За стрелять пару раз, например, 2. Да. А теперь, как же? За что? Что? Работай! А теперь. Опа! Вижте как лесно може да убиете някой с него. Много бърз. Как служите, почти всичките ги убих с така 47. Много бърз след. Даже Вие стреля от много голямо разстояние, пак ги отбивам. И това е много добър. АК-47. Преди малко видяхте как от разстояние, от много разстояние убих един кънтар терорист. Също и виждахте как много как този АК-47 убива и не прощава. Ето ще какво стоя не стреля, той е много добър пистолет. Казвам ви. Много е добър. И не знам колко това е дълъг, но много ми е харесал. Аз бях Аркейд BG. И ви харесва епизода. Мачкайте лайк, бутона! И пишете хубави коментари, къде се включвате. Аз бях Аркейд BG. Чао, чао!